Аз по-скоро вярвам, че има хора, които успяват да правят едно нещо много добре, това, което с Оля си говорихме в предварителния разговор, и други, които успяват да менажират много различни неща. Мисля, че това са различни таланти. И не мисля, че едното е правилно или грешно, по-скоро зависи ти как се чувстваш по двата начина. Аз много дълго време исках, докато се занимавах с спорт, това ми беше основната диня. Докато се занимаваш професионално с спорт, нали, ако се целиш някъде, не можеш да си позволиш да правиш допълнителни неща. Но след като приключих и след като започнах да търся нещо, което ще замени спорта изцяло, и все още не съм го намерила, нещо, което да си кажа, ето това е, само това ще правя, на това ще се посветя. И това много ме тормозеше. После си казах, ми може би в тази част от живота ми няма да е точно така. Може би ще си загубя мой пъзел с неща, които са близки, но до друго, но в крайна сметка са различни.